Здравейте! След известно време почивка реших, че отново ще правя клипове с най-добрите игри за седмицата и сега ще започнем с тях. Първата игра е Blood and Guns. Тук имаме класически нива и експериментални. Ще започнем с класическите. Имаме различни видове игри. Както виждате, вие сте този човек, който обикаля и стига по пилетата. Графиките на играта не са на най-високо ниво, но не са и много лоши. Доста занимателна игра. И може да пиете доста време с нея. Ето ги експерименталните нива. Това е играта. Пробвайте я. Следващата игра е Dead Links. Ето играта. Настройки няма много опции. И за включване и изключване на звука, на музиката и включване и изключване на HD качеството. Започнем с първо ниво. Цъкам тук. Ще започна в начало. Значи вие сте ето това зомби. И целта е да събирате мозъците. Без да падате някъде, защото ще умрете. Играта има доста нива. В началото имате кратко ръководство, кое за какво се използва. И да умряхме. Тоест умрях. Всъщност това е основното от играта. Както споменах, целта е да събирате мозъците и да не се одите никъде. Пробвайте. Следващата игра Flopful. Тук може да си изберете герой. Аз ще избера този. Имаме опция за тренировка и двигна битка. Започнем с битка. От тук управляваме героя си. И от тук удряме противника. Играе се до 2 победи.
Този път май ще успя да я победя. И да. Това е оптимална опция за онлайн игра. В момента се изчаква. Търсят се опоненти. Явно ще стане по-бавно. Затова я пробвайте и вижте сами. Следващата игра Jetpack Joyride. Предполагам доста от вас я знаят, тъй като тя не е нова и е доста играна. Тук целта е да измените колкото се може по-дълго разстояние, без да умрете, без да се блъснете никъде и да съберете повече пари, защото всяко може да се купувате различни неща. Има и мисии, които след изпълнението им получавате звезди и след изпълняването на определен брой мисии получавате и награда за това, някакви пари. Да, с тези токени може да играете тук и да спечелите нещо, но не, в момента не. И това е играта. Следващата игра Marble Blast Saga. Mutant Fighting Cup. Досадни реклами. А тук ползваме тези неща. Това е за защита, тук за атака. Отново. Сме тук. И преминаваме към битката. Ще избираме с какво да атакуваме. Почнем с това. Тук е нашата останала кръв. Тук е на опонента ви.
Тук може така стартирахме битката. Да направите, че сте пред загуба и е полезно. И това е от играта. Та игра Technic Race. Ще бъдем тази кола. Тук определено ставате при плъзване. Целта е да събираме пари, да не се блъскаме в тези табели. И с това ще бъдем още по-бързи и ще спечелим състезанието. Това е от играта. Пробвайте. Следваща игра Smash Hit. Така ми старт. Движението става автоматично. Целта е да разбиваме тези стъклени предмети, т.е. пирамиди, като при разбиването на всяка една от тях ни се дават тези допълнителни топчета. Целта е да стигнем колкото се може по-напред. Без да се блъснем. И ако изсъща топчета, губите играта. Това е напред, има и по-интересни нива и препятствия, но когато я пробвате, ще ги видите сами. Следваща игра Swordigo. Тук е моят герой. Ето имаме меч. Трябва да убием животинките, които са в пътя ни. Иначе те ще убият нас. Преди малко да цепих тук и не мога да мина по-нагоре. Може би с повече опити ще успея. За сега ще ви покажа само това. Защото наистина не мога да мина напред. Но не е на последно място. Zombie Tomb. Играта е създадена от български разработчици. Ето и ние. Целта е да стреляме по опонентите си, да ги убиеме. Като след известно време се появяват и други по-силни или по-бързи, такива, които умират по-бавно, т.е. с по 2-3 изстрела. С всеки изстрел събирате пари
Може да си купувате други оръжия, както и да преминавате в други места, където да играете. Ето тук може да си купувате други неща, други оръжия. За всяко се изисква и по-високо ниво. Така. Да, и ето. Вече може да играем с това оръжие, което би трябвало да е по-силно, по-мощно. И това е от играта, пробвайте я. Благодаря за гледането. Аз и нашия приятел Анди ви казваме чао и не забравяйте да харесвате, коментирате и се абонирате за канала ми. Довиждане!